Ришко! Ришко! Къде си? Ришко! Ришко! Радко е тук! Ришко! Къде си? Ей, значи не е случайно това щатно куче! Всяко куче на щат не е случайно! Някой си е казал, я да взема аз да сложа едно щатно куче, е така да пази, да си върти зърхилите, да слухти! И това щатно куче трябва да е сло, за да пази самия щат, защото иначе долика да няма да стигне! Някой може да му го отмъкне по носа и да стане за смях пред кокошките! И второ на второ, това щатно куче трябва да е зло и да изпълнява това, което се каже от стопанина Демек от ръководството. Ето това е щатното куче. Ришко, Ришко, къде си бе? Къде ходиш? Къде ходиш ти бе? А? Къде ходиш ти бе? А?